keep this dust on with me. Dust. There we go. Can you believe somebody would leave all these things behind? It's like somebody's life. Yeah, now with the old, and with the new. Contemplam, jak mala ang zubay. Uwajańskie wam pasa nie czy, da winie na ekwazie czy nie lam. Wam, kondang zonia, ja boba lam. Mejaj, kondało mele mince koga majczyła. You know what I was thinking about last night? What? Turn that thing up there into like a guest house. Oh, good idea. Yeah, you like it? Yes, I like it. Yeah, because then when people come over, you know, they can have... It's like, Hi! How's it going? So, I was thinking, you know, if we do it over there, it'd be kind of like perfect. Tatko? Татко? Татко? Снежки. Стана ли неделя? Ето, високо е. Ами като ме ядосваш? Пак ли не си си пил хапчетата? И голями наци, бе. От тебе идва. Като не знам какво показва, по-ми е добре. Ще ходиш ли на София? На 10-ти заминавам. Само за 3 дена. За рождения ден, не се притеснявай. Айде. Само не ме изнервяй, моля ти се. Да видя. Айде. Гледам, продали са къщата на Чичо Колю. Запознали се вече с комшиите? Не ще и да ги знам. Май пак са англичани. Добри хора изглеждат. Поздравиха ме на идване. Друго си е да имаш комшия, жив човек е. Снежки. Кажи. Ще дам колата на Васко. Подарък за рождение му ден. Ама ти... На никого не си я давал тая кола. Сега съм решил да я дам на Васко. Добре. Айде първо да те видя хапчетата. Ей, татко бе! Защо не покри градината? Не видя ли, че падат слони? И там до оградата сляпото куче ми изровило всички лалета.
едно цвете няма да ми цъфне. Трябва да се поуправи. Кое? Колата. Татко, моля ти се, стига глупости. Пари за покрива няма ти. Като завали, какво ще правиш? Дай ми мотиката. Е, няма се да вали. Дай. Къш! Е, си, тук ли намерихте да пасете? Няма си ли ваш двор? Ай, ай! В хладилника имаш кисело мляко, сирене и наденичка. Ако искаш да си опечеш. Добре, добре. Да не те мисля, бе, тате. Ти сега на София ли отиваш? В София отивам чак за рождения ден на Васко, нали ти казах? Айде, че ще изпусна рейса. И лекарствата. Обещаваш, нали? So we have some friends in Colorado, and they want to move to Bulgaria and to buy a house. And I don't know, look, I wanted to ask if maybe you might not be interested in selling your house. For good money, of course. I wanted to ask, can you help me ask him if wants to sell the house. Пита за къщата. Продаваш ли къщата? Look, I don't want it to come across the wrong way or, you know, like there's no pressure. Right? Think about it. If you're ready, name your price. Тук била по-хубава от Англия ми, по-хубава ми. А там ги удави ги то дъжбе. Yeah. Да? Я за малко звънка. Да. Го, го! Ай, дай, пъти, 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 п
Браво, браво. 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 Talk to him about the house later then, yeah? Huh? We'll finish up about the house later. За къщата пак да пита. Ай, че имам работа, бе. No problem, it's okay. But is he mad? It's okay. Ще говорим с Дота Снежка. It's okay. Then, no. No problem, he wants to sell the house. Да. Бързо! Айде, че изгоряха кюфтетата! Влизай! Дядо Васко! Какво правиш, бе? Ей! Жив ли си? Здрасти! Как си, бе? Добре ли си? Байпаса трака ли? Трак. Абе, виж какво. Искам да ми свършиш една работа. Кажи де. Ти ще ходиш ли в града? Утре, да. Що? Да ми купиш един акумулатор и тези части тук. А за какво е, бе, дядо Васко? И как за какво е, бе? За москвиче? Ма ти ще ходиш някъде с москвиче? Не. Ще го дам подарък на Васко, бе. За рождение му ден. На кой Васко? Бе, на правнука ми, бе. На 12 стана той. Ето ти пари, ако не стигна, ще ти дам още. Молите се. Виж сега, чуй ме. Що не вземеш да го разкараш този таралясник и не дадеш парите на детето да си купи нещо? Колата си е като нова. Една дръскотинка няма. Бе, тя няма, ама аз не знам дали не ги спряха от движение. Ти ще свършиш ли тази работа или няма да я свършиш?
Какво ще кажеш, а? Ай, you got the car working, huh? Руски Мерцедес. What? Руски Мерцедес. Мерцедес, yeah, руски. Да. Ила, ила, ила. Nice. Ила, ила, ила. You gonna take me for a ride? Ила, де. Okay. Кажеш на Генчо, че ще му платя да я закара до града. Там има майстори, ще оправят. Татко, тая кола е да запали, няма да стигне до София. Ей, какво ще оправят там децата? Само данъка да й плащат. Татко, моля ти се, прибирай се. Ще настинеш. Ти ме обеща, че ще я закараш. Тая кола си е твоя. Пази си я. Помня, като я купи цял месец, не я изкара от гаража. Не ни даваше да пипаме вътре с мръсни пръсти по седалките. Знаеш ли, Снежа? Преди много години. Там. Голямото дърво. Имаше кошара. По Гергьов ден ходехме с дядо ми да купува ягне. Кореха го там, самата кошара. И тогава дядо ми потапеше пръст в кръвта на ягнето и ми правеше кръст.
Здраве. Още помня колко топла беше тая кръв. Ще закараме москвича на Васко, тата. Не се притеснявам. Ще го закараме. Тежки, чакай да не се, чакай да не стане белято. Моля, тези сме обчеше. Дядо Васко, какво си засили, бе? Върти, върти, върти! Добре! Дядо Васко, стана тя твоята най-накрая. Thank you.